приятели, аз съм Нели. Аз съм Вики, това не е четвъртия път, който снимаме, така че нека по-набързочко. Да. Ужасно сме Взехме бимбузали от, кажи откъде. от ОМВ. Ето, Бензиностанция. и взехме ето тези, да, и ти показвай първо. Сега на здраве леко, ако обичаш. 1, 2, 3. Развалено яйче. Какво бе? Аз се сплюх. Не. Плюх. Добре, личи си, че това е На мен ми имаше на развалено масло. развалено яйце. Айде, давай взимай и ти сега теглиш. Ужасно беше, никога не ги изпробвате. Аз не ги пробвам. Нели, аз дам моите салфетка, защото аз влизам в купата. Ако знаете само как не повърнах и се пробвам. Да, само че не трябва да се плюе в кофата. Да. Нищо. Чакай само да видя какво видя. Това е развалено сирене или пуканка с карамел. Ужасно. Пуканка. Аз и двете не ги обичам, така че... То и аз вече си изтеглих. Леко на здраво. Само покажи ги първо. Айде. 1, 2. Мен ме стига да не... Давай, да не ми стане. 1, 2, 3. Вики, аре спри де! Ужасно Не ми се е. да си плюва. Защо добре така? Май, спираме. Не мога. Това ще е ужасно. Оу. Ужас. Никога не ги изпробвам. Зелен. Това какво би трябвало? Миньонска пръска. Не, или зелен. Давай. То сигурно друг зелен няма да има. Вики, престани! Ма стръгне! Знаеш колко е гън? А аз след тази вода няма да Давай, пия. здраве. Ти си пила от нея. Ели по. Ти ще ми докажеш още гаден вкус. Нали аз ядох същото като тебе. Не казвам, ти може да си Не, абсолютно също е. На здраве. Моля ти се. Не. 1, 2. Не. Абе, Вики! Ма стръгне. Добре, давай пак чук. 1, 2, 3. Вики, не! Не глътни го, глътни го. За сега само лоши неща. Не предполагах даже, че ще са толкова лоши. Едно хубаво духание се падна от 3. Яда ли? Не. Тук смърди ужасно. А с повръщането на какво ще стане? Това. Ужас. А хора, които не искам да играя? Айде, тегли. Не, няма. Тегли. Ама, лошо ми стана. Хора, не говорим повече. Ужасно е. Никога не го правете. Никога. Само че харчите парите. Да, на нас. Ние дадохме 7 и нещо. Пробвахме Не си показвай. 3 бомбона. И трите бяха ад. Аз ги плювам в кофта без вода. Наистина ужасни са. Тези, които са ги пробвали, знаят какво е. Да. А тези, които не са, може да ги спробват, за да видите колко са гадни. Да, които с толкова искат да ги пробват, нека да ги пробват. Това е нашето.
Ако ви харесал клипа, Дайте на нас лайк. не е харесал на вас, може да ви е. Но ако ви е харесал, моля ви едно лайкче, защото толкова беше казано. Лайк, И да се абонирате, абонирайте с камбанката за да има и пишете giveaway. коментари, хаштаг бимбузъл Да, предизвикателство. и лайкчета. Значи, да опишете хаштаг бимбузъл предизвикателство. Нали? И лайкчета. Надявам се да ви е харесал. На нас не, на вас сигурно да. Да. И чао! До